нищо не може да ме спре да следвам мечтите си. Това са думи на 10-годишната Лия, малката балерина, за която всички казват, че е най-лъчезарното и щастливо дете, което са срещали. Обградена с много обич, нежност и внимание, Лия танцува и мечтае за сцената. Но приказката свършва до тук. Жестока диагноза и всичко рухва. Месеци лечение и все по-малко надежда, но Лия продължава да мечтае. Нейното желание е да стане доброволка в българска болница и да помага на онези деца, които имат съдба като нейната. Иска тези деца да бъдат обгрижвани с много внимание, а не лекувани на място като това, при условия, които трудно биха им позволили да мечтаят. Историята на Лия е свързана с много болка, но и с много състрадание към онези, които най-много се нуждаят от помощ и подкрепа. Въпреки крехката си възраст, Лия успява да накара своите родители да прогледнат и за чуждата болка. Едно 10-годишно момиченце открива смисъла на благотворителността – да даваш надежда и на другите. Наскоро тук е направено най-голямото дарение, правено до сега за българска болница. Бихте ли ни разказали малко повече за това? Наистина, откакто се помня, това е първото голямо дарение за цялостно реновелиране на една болница, и то в стила на най-модерните европейски стандарти и изисквания. Добре, че има такива хора, които проявяват изключителна загриженост за човешките съдби. Нашата болница вече е от друг тип, с друго настроение. Нашите пациенти ще бъдат лекувани в една обстановка, която ще им гарантира не само така уют, но ще им дава възможност да бъдат мотивирани, добре настроени в хода на тяхното наблюдение и лечение. Тук не завършва, а започва историята на Лия. Едно малко момиченце с голямо сърце, което ще продължава да дава надежда на другите.